Напрасно, напрасно я делал. Индочки. Ай, меня мы с ним отыскали. Сега съм, вижте, сега съм осветил малко. Към светлината видим сега как се види. Дали има го светло, или има го там. Стойте наблизо. Стойте, те сега съм осветил. Те сега го оставам като си и те насреда. Къде да прикарате? Насреда. Илан сам, лази. Ти си по-слабичко и... Ти си по-слабичко и бледо. Ако така можем да наречем делението на Националната паркова служба на Съединените Американски щати, което лично посланик Уилям Монтгомери връчи днес на министър Басовски. Вие предполагаме, но със сигурност държавно дарение. За него ще ни разкаже репортерът Любомир Розенщайн. Точно така, един хубав колега. Сни да кажем. Кажи на Линда, здрасти, как правиш. Линда, къчки. Линдочке! Линда! То представлява 200 броя или 200 екипа теренно облекло за онези специалисти в Министерството, които работят и ще работят в сферата на опазването на природните ни паркове. До сега правителството на Съединените Американски щати е свалило на нашето Министерство на околната среда в 5 милиона щатски долара, казва министър Басовски, но не цифровото предложение на тази помощ. Леко ми стиля, е! Ешо, леко ме! Съставяне на план за управление на природния ти парк Централен Балкан. Тя приближава ли се? Ага. Бати тихо. Спирай. Спирай. Чига Коля. Те ми развалят призора. Няма да снимай телефон без шайба. Не, аз се обаждаш там прием пак на Марчето. Сигурно. Трябва да обаждаш на Троян, на Иванчо. Нали си в частките кръщата? Ясно е. Като аз до люляка.